Така, пичове, преди да започнем видеото, искам само да ви покажа един доста готин сайт за фри генератори. Като цяло, като влезете в сайта, първоначално ще трябва да се логнете, трябва да позволите там на Дискорда някакви работи. Няма значение, като цъкнете логин, ще видите какво ви иска. И като цяло ви изкарва тук. И след това цъкате на фри генератор. И като цяло от фри генератора може да си генерирате акаунти на Spotify, Uplay и Wish. Аз вече на Spotify си генерейтнах един и обаче, нали, като тръгнете да генерейтвате, пак трябва да изчакате определено време. Нали, не може постоянно да генерейтвате акаунти, трябва да изчакате определено време. И след малко ще ви кажа как може това време да си го намалите. Нека обаче първо преминем на премиум генератора. Ето го него. Може на Minecraft, на Origin и на Fortnite да си генерейтнете акаунти. Тук мисля, че повече време се чака, отколкото тука. Но няма значение. Сега да ви кажа като цяло какво трябва да направите, за да чакате по-малко време. Виждате го, ето този бутон тук, Invited Users. Натискате го, копирате линка и колкото хора го натиснат този линк, т.е. един човек като го натисне този линк, времето ви спада с 2 секунди. Също така, сайта си има и Discord група, която ще остава и нея в описанието. Така че ако имате някакви въпроси, нали, относно сайта, пишете им на тях. Оставам ви линк отдолу за сайта. И да. Също така искам да ви напомня, че от 8 до 22 февруари Fortnite правят Support a Creator Event, така че ако никой не сте съпортнали, може да съпортнете мен, като отидете в item shop-а, отидете долу в дясно, натискате Support a Creator, пишете Burger Murder BG, цъкате Accept и вече когато си купите нещо с моя код, първо помагате ми четворно повече до 22 февруари включително. Ми помагате четворно повече и също така вие получавате Backblink. Да, просто получавате нещо безплатно, така че ако не сте ме съпортнали, може да го направите. И също така искам да кажа, че всички хора, които са ме съпортнали, могат да ми изпратят снимка във Facebook страницата и ще ги включа в следващото видео. Така че, да, enjoy the video. Здравейте на всички, аз съм Бъргър Мърдър и днеска ще ви представя топ 15 най-стари кирки в Fortnite. Имайте предвид, че съм направил класацията, така че да започваме от най-новите кирки и завършваме на най-старите. Номер 15. Empire Eggs. Тази кирка е създадена на 7 март 2018 година и за последно е видяна в шопа на 16 януари 2019 година. Често казано, горе-долу ми харесва. Номер 14. Pixquick. Тази кирка е създадена на 4 март 2018 година и за последно е видяна в шопа, даже преди няколко дена, на 7 февруари 2019 година. Често казано, е доста странна и не бих си я купил. Номер 13. Ева. Ако сте имали приятелка, която се казва Ева и е искала тази кирка, явно е трябвало да играе в сезон 3, защото тази кирка е от Battle Pass-а на сезон 3 и се отключва на 46-ти тайер. Горе-долу на коя дата е излязла кирката ми, всъщност когато е започнал сезон 3 на 22 февруари 2018 година. Кирката е доста яка, често казано. Помня сезон 3, като нямах Battle Pass-а, доста хора тогава я имаха. Номер 12. Dragon X. Тази кирка е създадена на 18 февруари 2018 година и за последно е била видяна в шопа, отново доста скоро, на 5 февруари 2019 година. Често казано, доста готина кирка. Често казано, вие бихте ли си я купили? Номер 11. Plunger. Интересното на тази кирка е, че тя е създадена по желанието на един доста голям ютубър и стример. И искам по името на кирката да се опитате за 5 секунди да познаете кой е той. 5, 4, 3, 2, 1. Точно така, това е нинджа. Ами, всъщност ако не ми вярвате, че е създадена по негово желание, ето ви неговата реакция. Тази кирка е създадена на 9 февруари 2018 година и за последно е видяна в шопа на 14 януари 2019. Номер 10. Jump JR.
Тази кирка е направена на 2 февруари 2018 година и за последно е била видяна в шопа на 12 декември 2018 година. Та интересното на тази кирка е, че просто е като някаква кула и не е нещо особено, не издава някакви по-специфични звуци като пиксквика. Номер 9. Bottom Feeder. Тази кирка е просто като някаква котва и най-вероятно заради това е и толкова rare, нали не я виждам много често, защото просто не е много от най-яките кирки и също така е доста OG, направена е на 25 януари 2018 година и за последно е била видяна в шопа на 19 януари 2019 година. Ето сега вече започваме с наистина OG кирките, които по принцип наскоро излизали в item shop-а, обаче са доста стари, нали, от хипер много време съществуват. Просто явно Epic Games са решили, че трябва да слагат някакви OG неща в item shop-а, което всъщност не е чак толкова зле. На номер 8 поставяме Candy Eggs, който е наистина доста OG. Макар че видяхте го най-вероятно в шопа тази Коледа или нали, близо някъде сравнително около тази Коледа, но той по принцип е създаден миналата Коледа на 24 декември 2017 година и за последна видяна в шопа на 14 януари 2019 година. Так като цяло това е просто някакъв захарен бастун. Нали, нормално, типично за Коледа. Ако в момента виждате в видеото, интересен факт е, че когато взимате килове, тази кирка почва да свети повече и повече. И да, като цяло, това е доста готино, бих казал. Номер 7. Аксекалибур. Често казано, тук наистина трябва да сте много OG играч, за да знаете за тази кирка, камо ли пък да я имате. Освен ако не сте краквали акаунти, в които да я има тази кирка. Но може пък и да знаете все пак от някакви клипчета и най-вероятно знаете, че тази кирка е била в Battle Pass-а на сезон 2 и се отключва на 35-ти тайер. Точно така, познайте също какво още е имало в Battle Pass-а на сезон 2. Точно така, рицаря. Тази кирка е била нещо като в комплект с рицаря, затова са в един Battle Pass. И често казано, много биха си подхождали този скин с тази кирка. Така че, нищо чудно, че са в един Battle Pass. Номер 6. AC/DC. Тази кирка също е толкова OG, колкото предишната, защото и тази кирка е била в Battle Pass-а на сезон 2 и се отключва на 63-ти тар. Също така, забравих да кажа на коя дата е започнал сезон 2. На 14 декември 2017, така че предната кирка и тази кирка са излязли, да кажем, на тази дата, защото тогава е почнал сезона. И като цяло тази кирка е доста странна, изглежда някаква се едно пуска ток. Да, често казано, дори да имах Battle Pass-а, нямаше да се гордея, че имам тази кирка, защото е доста странна. Обаче ми е жал за хората, които слушат AC/DC, защото те най-вероятно искат по някакъв начин да си я вземат. Но за съжаление това няма как да се случи, защото тя е била в Battle Pass-а. Номер 5. Bat Cycle. Тази кирка е нещо подобно на Reaper кирката. Саунда е едно към едно като на Reaper кирката. След малко ще го пусна, нали, някъде докато говоря ще го пусна, няма значение. По-късно ще стигнем и до Reaper кирката в класацията. Bat Cycle е създаден на 12 ноември 2017 година и също така, кога за последно е видян в шопа? Всъщност, тук вече не знам какво да ви отговоря, защото не намерих тази кирка, кога е била в шопа за последно. Тази кирка най-вероятно е била доста отдавна в шопа, щом не се знае кога е била. Явно, освен в датата, в която е била релизвана, никога не е била. Ако не и премахната, не знам. Ако някой все още има тази кирка, моля да ми пише, нали, в коментарите. И ако знае кога за последно е била в шопа, и това да напише в коментарите. Благодаря. Номер 4. Спайки.
Няма какво да кажа за тази кирка, освен че просто изглежда като дефолт кирката с шипове отгоре и не ме радва особено, но мога да ви кажа само, че е била създадена на 9 ноември 2017 година и за последно е била видяна в шопа на 21 октомври 2018 година. Номер 3. Close Shave. И за тази кирка няма какво толкова да кажа, освен че прилича на спайкито без шипове и като него също е създадено доста отдавна. По-скоро само разликата между спайкито и Close Shave е само един ден. Точно така, Close Shave е създаден на 8 ноември 2017 година и за последно е видян в шопа на 27 ноември 2018 година. Номер 2. Cliffhanger. Интересното на тази кирка е, че преведено на български означава катерачът и най-вероятно, като погледнете самата кирка, сигурно си личи. Отзад имате някакъв трион и отпред имате това, което го забивате в камъните за секретерите. Кирката е създадена на 4 ноември 2017 година и за последно е видяна в шопа на 24 януари 2019 година. Номер 1. Reaper. Да сега повечето хора ще ме питат, Бория, как така тази кирка ще е толкова стара, като много хора я имат и наскоро я видяхме в шопа. Да, на 20 януари 2019 за последно е била в шопа, предполагам и на Хелоуин е била, защото тази кирка е създадена на 31 октомври 2017 година, т.е. миналия Хелоуин. И не помня дали на тоя Хелоуин я имаше, предполагам да. И това по принцип мисля, че е кирката на Скултрупера, ако не се лъжа. Не знам често казано, но не ни интересува колко е рар самата кирка, а ни интересува колко е стара. И това е една от най-старите кирки във Fortnite, ако не и най-старата, не знам. Но ако има по-стари кирки от тази, може да напишете долу в коментарите. Та за мен това е най-старата кирка, нали? Това беше класацията като цяло. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, абонирайте се, ударете камбанката и също така може да използвате моя support creator код BURIAMURDERBG в item shop-а и ще се видим в следващото видео. Чао!